Значи, какво става, хора? Аз съм Милдон Шрата 2 и това ми е първи епизод на синглплеер. Значи, сега ще ви разведа. И така, това ми е Enchanting Room. Нямам ги всичките шелфове, защото ми изгоряха. Енвила ми е доста повреден. И сега ще ви покажа в честовете кое имам. Тук ми е за всичките блокове, храната, разни глупости. Тук ми е за инструментите. Значи FNC 2, Unbreaking 2, FNC 2, Knockback 1 и Knockback 1. Тези лъкове са Punch 2, Power 2, Punch 1 и Power 1. Така. Ето диаманти, Gold, Cyan, Lapis, Redstone и Coal. Тук ми е за арморите. Това бих един скелет, той ми го фърли. Тук Ender Perli, снежни топки. Тук Sugar Cane, имам голяма ферма, сега ще ви покажа. Това ми е за дърт. Cobblestone и Stone. И да. Така, сега да ви разведа по-нататък. Това ми е мазата всъщност. Това ми е градинката. Картофи, пъмкини и дини. Така, се затворим вратата. И се качваме нагоре. Това ми е първи етаж. Аз ще ви покажа втория, той е малко разбит. Леглото ми е и тук. Така. Това сме така масичката. И така. Чакайте да мина от тук, ще е по-пряко. Така. Не съм си го направил специално. Така. Портала към Недъра. Наблюдателната кула. И сега отивам по-нататък. Ето е фермата за Sugar Cane отдалече. Така изглежда. Значи от едно събиране събирам някъде към 2 стака и половина, което е според мен доста добре. Така, това ми е тук за дърво, обаче скоро не съм ги слагал. Това точно преди малко го направих, това ми е църквичката. Нещо като такова, да се молиш тук. Това е кръста и така го направих тук. Общо взето е това. Мината мисля да ви я покажа в другия епизод, в който можем да покопаем. И да знаете, това ще е епизода. Ако ви харесвам, просто абонирайте се и пожелавам, обещавам, че ще правя наистина хубави епизоди. И така, добре. Чао!